Всеки ден по улиците на България загиват двама души. Ти не искаш да си от тях, нали? Знаем, че вие не искате да нараните друг участник в движението, както и не искате вие или хората, които обичате, да пострадат от войната по пътищата. Но инцидентите по пътищата са вече част от нашето ежедневие. Затова, вие трябва да знаете какво да правите в такава ситуация. Днес, на курса си по първа долекарска помощ, вие получихте основни теоретични и практически знания как да помогнете на пострадали при катастрофа хора, като им окажете първа помощ до пристигане на място на специализирана такава. Но това е само началото на един дълъг и сложен процес, който започва след настъпването на пътно-транспортното происшествие и най-общо има следната последователност. Специализирана медицинска помощ, спешна помощ, лечебен и възстановителен процес, рехабилитация, освидетелстване и други. Разследване на причините за пътно-транспортното происшествие от органите на Министерство на вътрешните работи и прокуратурата, огледи, скици и снимки на местопроизшествието, разпити на свидетели, експертизи, доказване на причините за настъпването на пътно-транспортното происшествие. Съдебна фаза. При виновно причиняване на телесни повреди може и най-често има съдебен процес, който според българското законодателство се води на 3 инстанции. Претенции пред застраховател, правото на пострадалото лице на обезщетение, медийно отразяване на инцидентите по пътищата, граждански протести и инициативи срещу войната по пътищата. На всеки един от тези етапи човек има гарантирани от закона права. Накратко искаме да ви запознаем с правото на парично обезщетение на пострадалото от пътно-транспортно происшествие лице от застрахователната компания по застраховка гражданска отговорност на автомобилистите на виновния водач. Често, след пътен инцидент, на пострадалите са причинени телесни увреждания, за които се налагат дълго и скъпо струващо лечение и възстановяване. Хората често не знаят, че застрахователя по застраховка гражданска отговорност на виновния водач им дължи тези пари. Но първо, кои лица законът определя като пострадали и кои лица имат право на обезщетение? Всички лица, на които вследствие на пътно-транспортно происшествие е причинена лека, средна или тежка телесна повреда, както и близките на загинало при пътно-транспортно происшествие лице. Тоест, ако сте пострадал в катастрофа пътник, ако сте пострадал в катастрофа пешеходец, ако сте водач на моторно превозно средство, пострадал в катастрофа, ако ваш роднина е загинал в пътно-транспортно происшествие, виновният водач няма право на обезщетение по застраховка гражданска отговорност. Какви вреди покрива застраховката гражданска отговорност? Имуществени вреди, настъпили върху друг автомобил или чуждо имущество, разходите за лечение, лекарства, рехабилитация на пострадалото лице, погребални услуги и стоки на загиналия при катастрофа. Неимуществени вреди. Това са претърпените болка и страдания от пострадалото лице. Пропуснати ползи, които са пряк и непосредствен резултат от настъпилото пътно-транспортно происшествие.
Правото на завеждане на претенция за обезщетение пред застраховател по гражданска отговорност се погасява след 5 години от датата на настъпване на пътно-транспортното происшествие. Правата на пострадалите при пътно-транспортно происшествие са гарантирани от закона, дори когато виновният водач няма валидна застраховка гражданска отговорност, избягал е от мястото на инцидента и не е установен в последствие от МВР, или когато пътно-транспортното происшествие е настъпило извън територията на страната с пострадал български гражданин, или е настъпило на територията на Република България, но с участието на чужденец. Препоръчително е при нужда пострадалите да се обърнат към квалифициран специалист, който да им помогне да защитят правата си пред застрахователната компания. Към кого трябва да се обърнем при настъпване на пътно-транспортно происшествие? Телефон 112. Незабавно след настъпване на пътно-транспортното происшествие. Това е единният телефонен номер за спешни повиквания на територията на целия Европейски съюз. Неправителствени организации, които помагат на хората и на пострадалите при катастрофи. Български червен кръст. www.redcross.bg 02 81 64 721. Фондация Безопасни улици от Валя. safetyonthestreets.com. Сдружение SOS ПТП www.sos-ptp.com. Национален номер за безплатни консултации и помощ на пострадали при катастрофа 0700 112 14. Благодарим ви за вниманието. Пожелаваме ви успешно завършване на курса за придобиване на свидетелство за управление на моторно превозно средство и много и безаварийни километри.